ръца в ляво, в дясно. Ивалин Алексов. Thank you.
дисквалификация. Регистрира сега Кераби Великов. Thank you.
срещу Ивайло Трънчев. Yeah.
Учудващо! Okay.
И при 1-0 за Александър Киров. Сега сменят своите състезателни позиции във втория рън на финала на индекс 12. Thank you.
отляво. Атанас Патоков. В дясно Атанас Иванов. Да, точно. Ова ти само. Да.
101. Спас Сачев е полуфиналист. Очаквани третия. Майка ти пръста, бе! Нищо не, нищо! Давай, дай че ръка на пръпа! Давай, 10, това ли си тъпото? Давай, още 10, 10, 10! Полуфинал в IMEX 11, в ляво Спас Бачев, в дясно Станчо Неделчев. Свети в ляло, но... Спас Бачев изостава с... И Върлан Върбанов спечели първото място в индекс 11, Спас Бачев остава на второ място. Не мога да запаля! Thank you.
Една секунда, Ники. Таблата нещо лагнаха, но победата е в дясно. И така Емил Йорданов се класира на полуфинал. В ляво Lies Up, Александър Гешев в дясно. Място. В ляво първи от квалификациите е Симеон Стайков, в дясно Lies Up.
дясно, Ивайло в ляво, Ивайло ще кара в дясно. Киркиев в дясно, Виктор води с 1 на 0. Владимира е в ляво, Ивайло е в дясно. Thank you.
71 сега от този старт за Ивайло Николов. Той повежда в финала с 1-0.